Тази вечер в Спорт в Обективе очаквайте. Какво се случва в Левски? Трябват ли спешни промени? Защо нещата в клуба не се получават от 10 години? Гост в студиото, един от най-известните привърженици на сините, Петър Димитров. Черноморе и Локомотив Пловдив се вкопчват в битка за плейофа за Лига Европа. Супер Стивън! Никой не ме търси от ЦСКА, искам в чужбина. Арестуваха 21 от феновете, които биха футболисти на Спортинг Лисабон. Селекционерът на националния отбор по волейбол Пламен Константинов за шансовете ни в Лигата на нациите и предстоящото домакинство на световното. Какво направи Григор Димитров срещу Кей Нишикори на рождения си ден? Очаквайте ни, започваме до вечера, точно в 21 часа.